Първо искам да поздравя всички ученици, учители, родители. Всички се вълнуваме на този ден. И първокласниците, всички. Така че това си е национален празник, без да обявяван за такъв. И той носи духа на българското. Това, че за да успееш, трябва да се учиш, да сполучиш. Затова поздравявам всички. Да, има личен елемент. Не само защото съм учил тук, защото всеки, който се занимава с наука, знае, че всеки ден трябва да научиш нещо ново и твое задължение е това, което си научил, да го кажеш на другите. И тази година имаше повече за образование, и миналата, и по-миналата година, и следващата ще има повече за образование. Знаете, че освен заплатите на учителите, които бяха повишени отново, за да съответстват на тези 125%, има две нови програми, които са свързани с построяване на нови училищни корпуси и на нови физкултурни салони. Това, което става постепенно, може би не го усещат хората, защото искат всичко да стане бързо, е, че ние задвижваме цялата система. STEM кабинетите, това, което правим с психолозите да влезат в училище и да могат да работят с децата, това, което правим с учебните програми, дигиталната раница, по която знам, че и вие имате отношение. Всичко това в момента се развива. Няма значение кой е министър. Важното е, че всички искаме да развием нашето образование. Това, което е най-трудното в тази задача, не го виждаме тук в Националната природо-математическа гимназия, няма да го видим във водещите училища в София. Ще го видим в другите училища, в които децата и родителите не са толкова мотивирани, колкото децата тук. Затова след тази гимназия отивам в едно друго училище, където искам да подкрепя учителите, да подкрепя и родителите и там да знаят, че в образованието, от образованието зависи бъдещето на тяхните деца.